Благословена вечер на всеки един от вас, които сега гледат и които ще гледат. Продължавам с изобличаването на дявола, които правят магии, чародейства, гледане на карти и също времено гадатели. И изобличавам техните дела, как атакуват църкви, пастори, братя и сестри, и да бъдем разумни и да се молиме в името на Исус Христос, да отблъскваме негативните сили, които атакуват църквата и брати и сестри. Те ще говорят на английски, аз ще ви говоря на български, ще преведа. И нека в името на Исус тяло да бъде изобличено. Бъдете благословени в името на Исус Христос. Започвам. Това е продължението, което правя от вчера и онен ден, по-не ден. И те, с които ме следят редовно, ще разберат за какво става въпрос. Казва, че трябва да се звери на Сара и нещата, което не е бил правилен. Мисли за това, казва той. Ще отида да видя, ще се извиня. Тя заслужава това. Това е правилната стъпка. Така, вижте хубаво. Здравейте, кой е? Кой е? Аз съм. Здравей, добър ден. Аз съм Феми. Феми, съжалявам. Не те познавам. Сара, моля те, слушай ме. Знам, че не иска да ме чуете. Моля, простете ми, дайте ми момент, Сара. Извинявам се за всичко. За това, което се отнася с вас, за начина, който нещата свършиха. Ти си. Няма какво да се обсъжда с вас. Да обсъждам с вас. Моля те, не ми се обажда отново. Моля, просто слушайте. Хало, здравейте. Предполагам, че ще трябва да отида да я видя лично. Дръж, сега идвам. Феми, какво правиш тук? Какво точно дойдохте да правите вкъщата ми? Сара, дойдох се извиня. Много съжалявам за всичко, което се случи. Съжалявам, че ви подведох. Съжалявам за начина, който те оставих. Не заслужаваш това. Моля, намерете място в сърцето си. Да ми прощавате. Честно казвам, не знаех какво правя. Бях под манипулация. Това беше Линда. Тя ме манипулира. Това не го осъзнавах. Едва по-късно разбрах. Изпратен от завет да унищожи живота ми. Феми, спрете, моля те. Няма да стоя тук да слушам всички оправдания. Ти ме оставя, когато най-много се нуждах от теб. Ти дори ме обиди текстово съобщение, което ми изпрати. Феми, Сара, не те обидих, не бях аз. Линда изпрати съобщение. Знаете защо какво ми направи? Загубих фокус на работа. Бях уволнена. Не можа да се концентрирам. Професионален изпит, работех толкова силно, не успях, защото умът ми беше напълно разпръснат. Никога няма да ти простя, Феми, което те оказват. Няма да премини това. Излезте от къщата ми. Здравей, Сара. Синтия, няма да повярваш какво случи днес. Феми ми се обади сутринта. Не бях готова за никакъв разговор с него. Затова приключих обаждането. И по-късно след обед той се появи в къщата ми. Той просеше, казвайки, че съжалява всичко, че трябва да му простя. Това е интересно. Така че, простихте ли му? Синтия? Не мога да му простя, което ме нарани толкова дълбоко. Хайде, Сара, не бъдете такава. Не видяхте през какво преминах? Бях счупена. Колко съм била. Разбирам, ще е нарано.
наистина го направи. Но придържа се към тази. Трябва да не те нараняват. Казва така, знам, че си ме ранена, знам, че не го заслужаваш, защото заслужавате мир. Исус ни учи да прощаваме. Не е лесно, но не е необходимо. Никога няма да му простя. Без значение какво. Ако не го пуснете, той ще... Ако не му простите, това ще ви тежи. Синтия, няма да простя на Феми. Лека нощ. Къде съм? Какво е това място? Здравейте, някой моля, отговорете ми. Сънувам ли? Какво се случва? Сара. Ангел. Изчакайте. Ангел? Какво? Какво става? Какво става? Защо съм тук? Пренебрегнахте предупрежденията. Чуйте се какво става. И казва така. Ангела ще й каже тъй. Сара? Ангел, който ще говори, и казва да я изчака. Какво? Какво има казва тя? И ангелът казва така. Вие пренебрегнахте, имахте недегустацирано сърдечно разстройство. Died in your sleep. No, that cannot be possible. I was fine. И казва така, че докато спи, тя умря в съня си. Не, това не може да бъде. Това не може да възможно. Бях добре. Спах само кога мога да умра точно така. Защото станахте толкова претоварени, че не сте обърнали внимание за здравето си. Сара, но човека е определено веднъж да умре и след това съд. Но ти не си достойна да бъдеш в рая. Аз дах живота си на Бог, вярвам. Повярвах. И живеех правилно. Трябва да влеза в рая. И ангелът казва, да, Сара, ти вярваше, но сърцето си държеше непрощение. Непрощаване. Имате предвид заради Феми? Той ме нарани дълбоко. Той ме щупи, той ме изостави, когато имах най-голяма нужда от него. И все пак ти беше заповядан да прощаваш. Ако не прощавате на другите, и вашият небесен няма да прости на вас. Баща небесен няма да прости. Не, моля те, не знаех, моля, простете ми. Дайте ми още един шанс. Ще простя, ще пусна, но не ми правете това. Земята беше вашия шанс, Сара. Преценката не е мястото за корекция, а за последици. Защото избрахте горчивина пред милост. Съдението беше взето в Ада. Не, моля те, Господи, имайте милост. Помогнете ми. My brothers and sisters. И тук виждаме 10 години по-късно и казва пастора, моите братя и сестри. Библията казва в Притча 11. Почетността на праведните ще ръководи. Правдата не е само това, което казваме. Така живеем всеки ден. В Матея 5 глава 6 блажени са онези, когато са гладни и жадни за праведност, защото ще бъдат изпълнени. Трябва да желаем праведност дълбоко. Умишлено, грехът може да изглежда предизвикателен, може да изглежда лесно. Римлян 6:23 ни напомня, защото заплатата на греха е смъртта. Стойте далеч от греха, изберете това, което е правилно, дори когато е трудно, дори когато никой не гледа. Ами, Бог вижда сърцето ви, възнаграждава онези, които остават верни. Ние сме работници за мнаца.
Те казват, както виждате, брат, сестри, те правят магии, ритуали и те са молят против този пастор, против църквата и казват, ние сме тези, които убиваме съдбите и казват, събудете духовете на тъмния вуал. Тече енергия. Кралицата майка Феми вече е започнала своето служение. Така ли, че продължаваме да го гледаме, докато не разруши всичко, което сме направили. Опитахме, спратихме Линда да го унищожи, но тя се провали. И той стана после. Неговото министерство се расте бързо, отколкото очакваме. Ако не действаме сега, всички ние може да бъдем унищожени. Трябва да направим нещо, трябва да се направи бързо. Наясно съм. Наблюдава го дълго преди да отвори това министерство. Това не е битка за безразсъдни ходове. Линда се провали, не може да си позволи да се провалим отново. Разхождаме стратегически към него. Ще го изучаваме, силата му, неговата слабост, вярата, тогава стъчкуваме. И ако неговата сила е нараснала отвъд това, което може да се... това, което може, тогава му напомняме, че никаква светлина не изгрява. Без да хвърля. Сега ето нашата мисия. Казва, ето това е ето нашата мисия. Сандра, вие сте избрани за тази задача. Сандра, вие сте избрана. Не успяхме да унищожим съдбата му, а сега министерството му се разраства. Това не може да бъде позволено. Царице майко, какво бихте ли искали да направя? Ще отидете в неговата църква като нов член. Доброволец да бъде работник в църквата му. Наблюдавайте, слушайте, очи, намерете слабостите му. Пукнатини намерете. Всяка велика стена пада там, където най-слаб. Не трябва да стъчкуваме небрежно. Трябва да оцените пропуските му, за да можем да го използваме. Гледайте наоколо какво го разсейва, което ослабва дисциплината му. И не ме провалете, не ме провалете, защото този път ние не просто атакуваме човек. Ние сме насочени към неговата цел. Ще бъде направено, царице майко. Влезте. Исусе, Сара? Често казано, мисля, че си мъртва. Че си почина тази нощ. От 10 години живее с вина. Ти беше прав. Умрях тази нощ. Наистина напуснах този свят. Видях нещата, ужасни неща. Застанах пред съда, бях отведен в ада. Огън, Феми, адът е истински. Бях там. На това място осъзнах нещо. Непрощаването, горчевина, омраза, те унищожават душата. Бог ми се смили, не защото го заслужавах, но заради милостта Той ми даде втори шанс. Втори шанс? Да, Той ми каза, че трябва да се върна, за да оправя нещата. Да прощавам и да освобода и да спра да държа недоволство. Феми, бях мъртва в продължение на 2 дни, когато се върнах жива и опитах да стигна до вас, но линията беше недостъпна. Отидох в къщата ти, но ми каза, че се изнесеш. Сара, ден бях ограбен, бях ограбен, взеха ми телефон и други ценности. Толкова съжалявам за това, Феми. Един мой приятел ме насочи тук. Се радвам, че сте срещнах. Радвам се, че дойде Сара. И преди да се тръгна от къща тази сутрин, Бог ми показа нещо друго. Нещо за теб. За мен? Да, вашето министерство. Феми, има зли сили, тъмни сили, те ви наблюдават. Те искат да унищожат вашето министерство, преди да се разсе. Искат да унищожи вашето министерство. Да, Бог каза, че трябва да се пуснете пост и молитви. Молете се против всички зли сили. Планиране да унищожат живота ви и министерството. Много ти благодаря, Сара. Ще направя точно това. Нека Господ да бъде с вас, пастор Феми. Небесен Отче, Бог, Боже, милост,
Днес дойдох при теб, не е в моята сила, I come before you today, not in my own power, но в името but in на the всяко name of друго име. every other name. Conspiracy, Всяко every събиране на gathering of тъмната, darkness assigned against my определен срещу живота ми, life, assigned срещу against моето my министерство. ministry. Father, Тата, scatter them. разпръсни ги. Какво е това? Кой смее? My calling Призванието will ми not няма да бъде унищожено, призванието ми. be destroyed. Моето министерство няма да бъде погребено. Следователно няма да бъде отклонена. Diverted. Powers, they're failing. Силите се провалят и те казват, не, невъзможно, не може да бъдем победени. Всеки пазител на врага, всяка сила от мрака, From the pit of darkness. възложен да ме следи, аз го свалям. Бъдете унищожени от огън в името на Исус. Не. If God is for me, Ако Бог е към мен, кой може да бъде против мен? Взимате ли Сара за вашата законна мъжа, за съпруга, законна съпруга, да обичате цените в болест и в здраве, за богат, за бедни и за добро и за лошо. Стига двамата да живеете. Да, правя го. Казва, да, правя го. Видяхте ли, брати и сестри, за какво става въпрос? Да ви обясна. Как злите сили искаха да унищожат това, което Бог му подготвя, призванието, министерството. И как Бог го избира за пастор. Сега в момента също атакуват църкви, брати и сестри. За това, че нашата борба не е срещу кръв и плът. Изобличавам всички сили в името на Исус, демонични, във водата, на земята и във въздуха, които се опитват да развалят църкви. Така че, водете, молете се, постете и изпитвайте духовете, не всеки дух говори от Бог. Това ми вложи Бог, да правя лайф, за да може да покажа какво правят всички тези сили демонични, които атакуват църквите. Във водата има, във въздуха, на земята има. Но ние трябва да бъдем внимателни и да нямаме пропуски. Пропуск, като се ядосваме, като се гневиме, като не прощаваме. И както видяхте, както има спасение за душата, но има и съд. Ангела, който беше ангел, който съди нея, казва, тя ще трябва да върви в ада. Но тя казва, не, моля те, затова прощавайте на всеки, на всички. И ако искате да не сте в ада, простете на всички. И тези, които виждат, че правят едно и също, не искат да се променят, отделете се от тях. Оставете ги на Бога, не ги съдете. Така че няма право да съдиме, като например той е такава, молете се за него или за нея. Казвайте им с истина, с любов. Ако не приемат, оставете ги на Бога. Бъдете благословени в името на Исус и не трябва да задържаме болка, омраза, непростителен дух. Бъдете благословени в името на Исус. Амин.